Здравейте, приятели, добре дошли в днешния влог. Как сте? Вижте, кой е с мен в Швеция. Оп. Здравейте! Как я карате? Ние се разхождаме малко из центъра, докато Барби ходи на масажче, а брат ми е на фитнес. Какво да ви кажа? Това е от мен за сега и оставам после Барби да довърши влога. Накараме днес аз да го започна поради незнайна причина. Казва, че много съм ви липсал. Тук съм и вие ми липсате. И да, всичко хубаво. Здравейте, приятели! Патрик, отвори ли ви? Започна ли влога? Започнахме вече влога, значи сме тук. Какво казахте с Ванчето? Разказахте ли нещо интересно? Поправите как сте? Казахме, че ходиш на масажчета, ние се разхождаме, че ме накара да започна днешния влог. Да, не съм те... Брат ми е на фитнес. Всеки по свободна такова. Имам една новина за вас. Май сте си сложили тениската на обратно. Да? Сега като съм се провлекла, аз се чудя, що ми е странно. Нищо де са. Има поне якото да прекрива, да не се вижда. Пате, защо ме издаваш така? Трябва да излагам поне под камерата сега. Пате, целият ми, всичките ми последователи се питаха какво правиш, къде си, защо си тръгнал от Швеция. Искате ли да дам отговор на всички тези въпроси? Ето, давам го. Това е отговора, защо Патрик ни напусна и си тръгна. Защото се влюби във Ванчето и си каза, стига, напускам синята стая, повече няма да живея с Милена и с Мики, ще имам собствен живот, започна работа. Всички се интересуват дали си намерил работа за петцифрена сума. Петцифрена, не. Три. Ако имате някакви предложения, мога ми се обадите, нали, няма никакви проблеми. Ние трябва да отидем някъде да се проблека, хора. Ами, тук не може да влезем вътре от това. Ами, не знам дали е отворено. Ние сега показваме на Ванчето из нашия град и това ни е театъра, вие сте го виждали хиляда пъти. Ма ние не може да изненаваме с нищо, тя всичко го е виждала на... Ами, айде да видим дали може да влезем. Ами, айде да видим. С Мики в буса, Падето и Ванчето взеха колата и ще минат да купят някои неща, които ни трябват за до вечера, за да направя вечеря. Ние бързаме се прибираме, защото аз не можах да си довърша видеото, което трябваше, което почнах да редактирам. Ходих на масаж. Не знам дали ви споменах, че се схванах. То в нашето семейство всеки ден има нещо. Има ли някой нещо? Няма. Схванах се нещо, спах на криво и не мога да се обръщам на много надясно, но сега се чувствам малко по-добре. Толкова беше хубаво на този масаж. Направо не ми се тръгваше. Не бях ходила отново давна. Мисля, че последно ходих, когато малко след като родих Амели, като знаете, като гърмите и през цялото време сте така в тази поза, супер много ви се напряга гърба. И тогава ходех няколко пъти на масаж и беше много хубаво, така че много благодаря на Мики, че пак ме записа да отида, да се отпусна. Добре, че се разбрахме къде, защото аз си мислех, че съм на масаж до нас, тогава че съм в центъра. И всички се натварихме набързо на колата и отихме в центъра, хем те да мога да се разходят, хем аз да отида на масаж и после да се приберем, после ходим да ядеме. И така, Мики тренира. Ти ми нещо интересно кажеш, радаш и ще много се наялх. Нещо друго. Да не е свързано с ядене или че нещо ни боли. Ами... Радаш ли се, че Патето се е тука? Патето се е тука. Ма радаш ли се? Много.
нещо забавно. Малкото ми пухкаво, брат, че се завърна. За малко. Мики. Ой. Айде, показвай какво е дошло след 2 години чакане. Карай, може, мамо, може. Само на нашата улица карай. God of War. Не, само God of War. Collector's Edition, окей? Okay? Това е игра, която Мики чака от 2 години. А, нека са 2. А от колко? Еми, към 5-6-7. Вау. Мисля, че вече станаха 5 или 6 години. Я се усмихни, да те снимам с нея. Виж, какво е яко направи? Много. Ма те, какво се, смисъл, какво се разказва тази история в тази игра? God Накратко. God of War си е за този герой, Kratos, който става бога на войната. Буквално и се бие срещу всички богове от гръцката митология. Аз гледал ли съм така как играеш тази игра? Да. Не си спомням. Само че сега вече с брада и се разправя за това, че има син и той ще обучава сина си да става воин. Приятели, аз спрях малко да почина и той отвори без да ме изчака. А, де си дали някаква фигура? Много е яка. Пази се тук. Много е газарска направена. Браво. Направо ми от кеф. Да, още си я сложиш в мейн кейва. Много ясно. Умирам от кеф. Ма тя май свири, знаеш ли? Свири. Не, и свети. Не, бе. Брайан, я покажи какъв подарък ти донесоха Ванчето и Чичи. Покажи, мамо. Къде е подаръка от Ваня? Това ли, мамо? Това е яйце, а какво друго освен яйце ти донесоха? А? Тогет? Ще да се сърди, Чичи. Монстрът ти донесоха? Да. А нам е ли, какво е донесоха? Чакай да покажа на Амели рокличката. Вижте колко е сладко. Ванче, ти ли я избра или Патрик? Аз даже се карах. Браво, Патрик. Беше по-хубаво решение. Не вярвам. Донесе се на Брайан ето този влак, който трябва да нарисуваме сега и после да го залепим, мамо, нали? Ще го залепим ли после влакчето? Трябва първо да го нарисуваме и после да го залепим. Добре. Амели! Айде сега ще взема една покривка. Къде отиваш? Какво е търси? Как знаеш, че е тук? Какво търсиш на Чичи чантичката? Амели, току-що той извади биберона си от нападето чантата. Там си е пъхнала. Миши, ти ли си пъхнал бибер? Гледайте го, то не е нормалния. А добре, това ми прави чантата долу на земята, аз като се бяра да качива. Не, тя беше на шкафчето. Ти ли си сложил биберон на Амели вътре? Не, бе, тя сама си го прибрал, беше аз му бутнах чантата и явно тя се фаси скрива там без бибата. Брайан, Ваня ще ни помага ли да рисуваме? Да. Добре, айде. Какъв час по трудово всички. Зелено ли чечица? Замели няма чечица, защото има само една и тя рисува с пръщи. Я да ги скъсвам на всички направо. За да ви е по-лесно. Айде, Брайан, ти сега какво рисуваш? Гумата? Тук има още гуми, май. Това е. Да го изтрия ли, мамо? Хайде. Хайде, Чичи. Да. Грим. Друга четка, смисъл за грим. Не, не, ами да, аз имам две и двете ги използвам. Аз имам една сега шитница. Ама тя после ще може ли да се ползва? Не дей бе, Ванче, тя виж, че сега ще е такова. Ой, сополче. Сега тя ще я умръзне след 2 минути, няма смисъл. Не се притеснявай.
Пат, ти рисуваш ли? Просто... Наблюдаваш процеса. Положението как е. Ей, че красиво, мамо! Браво! Браво, мамо! След като закуси, Амели завежда мама и тати в градина за родители. Пожелавам лека нощ и ще се видим в 3 дни. Чао!